Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Калоян Шарански повдига една любопитна техническа тема и тя е свързана с това, защо не се използват ванкелови двигатели в Формула 1. Знае се, че те имат висока мощност, малък обем на мотора, много високи обороти и така нататък. Значи, първата причина, основната причина да не се използват ванкелови двигатели във Формула 1 са правилата. Просто в момента те са много строго фиксирани, много ясно изграден е всеки един задвижващ агрегат във Формула 1, включително височината на коляновия вал, големината на всеки един от компонентите, теглото на мотор-генераторните групи, теглото на самия двигател и там ясно е записано, че двигателят трябва да бъде V-образен 6 цилиндров и така нататък и така нататък. Ванкелови двигатели със сигурност е правено неведнъж опит в автомобилния спорт да се използват заради именно тези характеристики, за които става дума. Мазда спечелиха 24 часа на Люман с такъв двигател, но проблема за това, че те и в миналото не са били използвани във формулата, тогава, когато това беше позволено, когато имаше автомобили 4x4, Lotus използваха, направих опит да се състезават с автомобил с газова турбина и всичко в правилата беше позволено, но ванкелови двигател има този, как да кажа, тази специфика, че във Формула 1 е необходимостта от много бързо излизане от завоите, от много гъвкавост, от много така специфично оформяне, ако щете, и на аеродинамиката на автомобила, все неща, които в един или в друг аспект се сблъскваха с конструкцията на ванкелови двигател, стабилност, работа в на писта като Люман, окей, но в Монако е много по-трудно да се използва такъв двигател. И това беше пък в основата в миналото също да няма кой знае какъв интерес към тази техника. Плюс, пак казвам, и самата конструкция на болида, оформянето аеродинамично и всички тези компоненти не работеха, така, не способстваха за развитието на тази технология. Честно казано, предвид всичко това, което се случва и се коментира в момента и за развитието на Формула 1 след 2025 година, не си представям, че това някога изобщо ще може да бъде част от техниката на Формула 1. Но благодаря за въпроса, наистина интересен и може да се разказва доста по него. Благодаря, ще бъдем отново заедно скоро.